че се включвате. Днешната тема е как да предпазим сърцето си от обиди. Най-често сърцето ни, когато така сме в социално обкръжение, в социална енергия, натрупва едни тежести. Ние самите ги усещаме. Много често може би ги обеличаваме като камък, като нещо, което ни тежи. И е имало случаи, когато направим дадено нещо, си казваме, камък ми падна от сърцето и по този начин се освобождаваме от тази тежест. За да се освободим обаче от тази тежест, реално погледнато ни трябва изключително много енергия. Аз давам принципа като пример, като се едно в едно поточе има камък и водата минава отгоре и самия камък пречи на поточето, променя входа на водата. И когато напролет дойде големия слой вода или голямото топене се получи, всъщност, ако има даже някои дънери, клонки, всичко това голямата вода отмива. Ето за това оприличавам камъка с обидата от сърцето и тази енергия, която имаме и ние всъщност се случва в нашите тела, като нещо, което отмива тъгата или това, което е останало в нашето сърце. С какво е свързано обидата? Тя е свързана с най-вече с очакването. Днеска ще разгледаме няколко примера, няколко неща, които са свързани, нали, в ежедневието ни. Но очакването е всъщност вратата на обидата към това да прилепне в сърцето ни. За тези от вас, които останат до края, днес ще направим една... Съм ви приготвил като за новогодишно тръгване на годината, едно изчистване на сърцето, някъде към 9:15 може би, ако ни позволи така времето да приключим с въпросите, се подгответе за една кратка медитация, в която, разбира се, всеки един от вас, който иска да я направи, защото тя ще е свързана с влизане вътре в себе си. Единственото, което казвам винаги непрекъснато, го споменаваме, че ние всъщност имаме работа само с себе си. Тоест, не да ходим никъде, а да работим вътре в телата си, в сърцето. Ако сърцето ни е чисто и ги няма тези налепи, за които споменах, това означава, че и нашите деца няма да боледуват. Нали? Означава същото, че ние няма да боледува. Много често болките, болешките са свързани с това, че ние имаме налепи по нашето сърце. Физическа и психическа енергия има сърцето ни. На физическо ниво ние всичките знаем какъв важен орган е сърцето. А на физическо ниво веднага ви давам упражнението, което помага за балансиране на ритъма на сърцето, т.е. да нямаме аритми. Ето това е упражнението. Изправяте ръцете на раменете, пръстите и изправяме. Докато правим това упражнение, мисълта трябва да бъде в лактите, защото лактите отговарят за софтуера на нашето сърце, за това как да работи сърцето. Това е йога практика, която е на хилядолетия и се дава на човечеството. А истинското изпълнение на това упражнение е, когато 5 пъти го повториме. Нали? Това са минимални упражнения, които ще ви дам, но ако го правите последователно всеки ден, ще видите какъв ефект има върху сърцето. 5 пъти повтаряме на физическо ниво, като мисълта. Това е дишване, това е издишване. Дишване, издишване. 5 пъти повтаряме, мисълта е в лактите. След това включваме дишането. Със следене на дишането ние продължаваме да правим още 5 пъти. Дишване и издишване. Следващия трети етап е с затворени очи. Ние следиме дишването и издишването и съответно сгъването и разгъването на физическо ниво. А в менталното пространство
след като сме минали през дишането от прана майя коша в манна майя коша, в менталното пространство, ние си представяме и виждаме как ръцете отиват напред с затворени очи. Това е йога упражнението, което е изключително важно на физическо ниво да правим, за да може да имаме здраво сърце, т.е. софтуера на сърцето да е здрав. А самото сърце, за да е здраво, имаме работа с коленете. По същия начин въртене на коленете. Само че в седнало състояние. Хващате си го с едната ръка и с коляното въртите в едната и в другата страна. Принципа е един и същ. Така. Нека обаче се върнем на тази обида, която днеска много често притеснява хората, откъде се появява. Най-често е чрез думи. Защо чрез думи? Защото думите са материални, защото ние ги чуваме, защото принципа на това да се обидиме е когато имаме привързаност към дадена материя. А ако ние нямаме привързаност към материята, тогава няма да имаме да има обиждане. Ние ще разберем, че това, което е срещу нас, човекът, който винаги съм казвал, че той е наше огледало. Защо се обиждаме? Защото ние всъщност имаме голяма привързаност към думите. Всъщност това означава, че имаме привързаност към материята. Ако ние отпуснем материята, ако душата ни не е свързана с материята, тогава обидата няма да залепне на нашето сърце. По такъв начин, по който даваме такава огромна тежест и смисъл в живота, в който се намираме. Затова махнем ли привързаността, махнем ли това да не може да трансформираме желанията за бъдещето, ако го махнем това нещо, тогава ние много лесно ще може да приемем думите на човека, който отсреща, като думи, които са, че той говори за себе си. И то наистина е така. Но на един по-дълбок план, когато ние го чуваме какво има да ни каже, това означава, че то е наше огледало и ние всъщност, ако се обиждаме, ако не ни харесва това, което казваме, всъщност имаме дълбока работа в нас самите. Хубаво е да го знаем това нещо и да почнем да се замислим и да го отработваме. Тоест, да видим къде назад в миналото, по някакъв начин, това, ако не е в нашия живот, се е случило и да почнем да го търсим. Ето това е личностното развитие, личностното усъвършенстване, което всеки един човек трябва да приложи върху себе си, докато търси как да излезе от самсарата, от колелото на живота, на въртенето на живота и на смъртта, което разглеждах миналия път. Защо едни хора се обиждат, а други хора всъщност не го правят? Защото, пак споменавам, свързано с това, че едните хора са прекалено привързани към материята, а други хора не са толкова свързани към материята. И затова на едни не им действат тези думи по начина, по който действат на предните, на другите хора. На тези хора, които им действа обидата, е хубаво да разберат, че трябва да усвоят търпението. Т.е. които се обиждат повече. Какво означава да усвоиш търпението? Това означава да може човек на физическо ниво да може да издържа по-дълго време, примерно как го правят с помощта на това да не се хранят. Т.е. пост, даже е написано, в свещените книги или в, ако искате, книгите за диети, за сваляне на килограми, за здравословно хранене, трябва да има паузи. Тези паузи са всъщност това търпение, от което имаме ние нужда. Как може да проверим дали имаме търпение, е когато задържаме въздуха си поне една минута. Поемате си дълбоко въздух и го задържате. Ако не можем да задържим въздуха си поне една минута, това означава, че в нас няма търпение. Което означава, че ние много лесно може да се обиждаме от думите на хората.
Търпението се развива, когато започнем да правим тези паузи, за които ви говоря. Това означава да се лишаваме, не да се лишаваме от храна, а по-скоро да не се храниме за даден период от време. Тоест пауза, търпение, пост, както е написано. В същото време трябва да можем да оставим и телефона си за известен период от време. Тоест, това означава душата ни да не е привързана към материята. Тоест, ако душата ни е привързана към материята, това означава, че ние се отдалечаваме от божествените неща, от духовния път, от това да разберем повече за невидимия свят. По някакъв начин вуала се спуска над нас и ние не можем да разберем. В същото време не е добре пък и да отиваме само в божествената част и да забравяме материята, защото нашата мисия е такава, човешката мисия е в това ние да разбереме повече за тялото ни. Ако ние го направим, тогава много вероятно е да не ни се дава възможност повече да играем играта човечество, в която ние не сме тялото. Ние сме заедно с тялото, за да може и тялото да натрупва ки опитности, да може да си вземе своите като клетки, своите опитности, защото всички органи, всички клетки са съзнателни. Т.е. те са живи. Те имат съзнание, те искат да управляват в бъдеще също други системи. Така че всяко нещо в нашата природа е живо и ако ние го разбереме и се свържеме с него, това ще ни направи да не сме и толкова обичиви. Защото ако се обиждаме, това означава, че сме по някакъв начин самотни. В този случай много често се случват и депресиите и стресовите състояния, стрес, дистрес и депресии. Депресивните състояния са тези състояния, в които се отключват тази самотата на човек. Човек приема по някакъв начин, че е самотен на този свят, а пък това не е така, а той се чувства самотен, защото това чувство е за липса на енергия в него. Едно от нещата, които са важни в този свят да разберем в нашата игра човечество е, че само с голямо количество енергия ние може да преодолеем бариерата на социалната среда, в която се намираме. Ние може да преодолеем тази бариера между конфликтите. Винаги са ни учили, че по някакъв начин трябва да бягам от конфликти, обаче всъщност не е така, защото конфликтите са нещото, с което ние трябва да работим. Ние е хубаво да разберем как да решаваме конфликтите, а не да бягаме от тях. Така, задавайте въпроси, ако имате по темата. Просто проверих дали има някакви въпроси. За момента няма, но продължавам. Какво трябва да овладеем? Кво е хубаво да овладеем? Хубаво е да овладеем и да знаем, че противоречието, което обяснихме вече, че обидата се проявява най-вече чрез думите, защото те са материални, ние ги чуваме и се привързваме към тях. Думата е нещото, което е ключът, а ние имаме ключалката. Тази ключалка е в нас поради много травми, поради неразбиране на нещата, поради ниска енергия, поради стари разбирания, поради ограничавания в нашата програма като самопрограмиране. Така че трябва да знаем, хубаво да знаем, че противоречието, когато имаме друг човек от среща, който Вселената или този божествен компютър ни е пратил, за да може да работим с него, е този ключ, с който ни отключва нашата ключалка, за да може да има противоречие. Когато се появи това противоречие, след това идва конфликт. Ако това нещо прерасне, това означава, че отиваме до скандал, до бой. Не е хубаво това нещо да се случва, защото така човека деградира и пада в този режим на животинското царство.
Защото кучетата и котките преди бой също си говорят, само че ние не го разбираме. Нали? Затова е хубаво в това противоречие и в конфликта, който се поражда, ние да знаем как да реагираме. И реакцията е с това да разбереме, че отсреща човекът, който... това е решението, аз ви давам директно решението, е да разбереме, че човекът отсреща това сме ние. Всичко, което като цяло се случва около нас, е нашия живот и това са нашите огледала, нашите проекции, с които имаме работа. Когато разбереме този човек, е хубаво да се свържем с него и ние да разбереме, че сме едно цяло с него. Когато той започне да говори, да кажем обидни думи за нас, ако ние сме самотни в егото си и чакаме оценка от другите хора, това означава, че ние ще се обидим. Обаче, ако разбереме, че той е принципа на създателя, че е един от този гигантски компютър, който поддържа нещата само за наше добро, за да може ние да израснем и да намерим пътя към творческите енергии, тогава няма да се обидим от това, което той ще ни каже. Просто ще разбереме, той ще го премислим, ще разбереме какво всъщност компютъра, създателя, това, което около нас, висшия ни аз, как са подредили нещата, за да може ние да работим. Ето е една от методиките, с която да работим това е да виждаме само доброто. Да виждаме само доброто в позитива, в това, което се казва. Да търсим само позитива. Така, имаме въпрос. Как да неутрализирам вече приета обида? Ако си е приел обидата, ти реално погледнато осъзнаваш, че тя е в теб. Едно от най-важните неща е първо тази обида да не я оставяме в нас, защото ако времето с течение на времето чакането всъщност усложнява много неща. Ако обидата е в нас, проблем е ако чакаме след време ние да изчистиме това, което е с хората, откъдето е дошла. Неутрализацията на тази обида е първо, ако реагирате веднага в дадената ситуация с този човек, ако вече сте я приели и тя е във вас и това, което мислите е следващия ден, тя отишла в подсъзнателното ниво, вие вече имате работа с това да отработите, съдбата ви се променя, т.е. кармата се променя, защото не сте го отработили веднага. Т.е. има два варианта. Един е да реагирате в тази ситуация, в която се намирате с този човек. Тоест, две са правилата. Първо да не наранявате другото човешко същество, след това да се позиционирате, тоест да изкажете мнението си. Може да кажете на този човек, че не сте съгласен с това, което казва. Пак ви казвам, по начин, все едно го казвате към себе си. Ако го обидите, означава, че пак ще има разплата, т.е. съдбата ще ви накара вие да платите в следващите дни или в зависимост от самата обида. Неутрализацията става, когато всъщност ние разбираме за това противоречие, за което говоря и за конфликта, който нараства, как да работим в него. Това означава първо ние да разбереме, че човека отсреща има какво да ни каже, т.е. с какво ние да работим. Но пък вие, т.е. ти може да реално погледнато да му кажеш, че това не ти харесва, което чуваш и да се позиционираш. Този метод е много добър. Създателя винаги ни дава принцип, в който ние да казваме не, стоп на това, което се случва. Ако ние сме в пълното си право, не сме нарушавали закона по някакъв начин, ние няма да плащаме за това нещо. Ние се позиционираме, но без да обиждаме други.
ако нещата стигнат след това и до конфликт, и до сбиване, реално погледнато, всеки човек естествено има възможност да се защити в такава ситуация, когато е нападнат, давам му това право. Но за да се стигне до такава ситуация, принципът е, че ние по някакъв начин сме нарушили принципа на друго човешко същество, като сме го наказали и сме страдали, и сега ние преживяваме същото това нещо, което сме причинили на други човешки същества. Работете с различни методи. Един от методите, които използвам аз, това са медитации, рейки, използвам регресия. Използвайте, ако искате, даже психологията, психотерапевти, ако искате да върнете назад във времето, в миналото, кой е бил ключа, в който вие сте получили програма от вашите родители, за това да потиснете в себе си изявата, за да не се реализирате или да не се покажете, за да може да неутрализираш тази обида, която се е случила. Това нещо го има в нас като програма и тя, аз на миналия лайф разказвах за четирите стадия на раждане, т.е. четирите етапа на раждане, където се пълним с програми. И след това, когато се родиме, след 120 ден, на третия месец, започва всъщност първият етап на смъртта. Ние в момента всички, растейки на планетата Земя, се намираме на този първи етап на смърт, в който трябва да разберем, и хубаво да разберем всъщност как може да се доближиме до яснота, какво са невидимите енергии, кой управлява, как, защо, и да не завъртаме наново колелото на самсарата. Един от принципите е да не се обиждаме, да разберем повече как да не се обиждаме. Ани пише, с прошка ли се лекува обида? Това е още един от методите, като сме започнали с методите. Да, освен на рейки, регресия, медитивни практики, прошка. Метода не е харесване, намерете го назад, той е малко по-дълъг, за минали път също го споменах. Когато искате прошка от близък човек, на когото сте травмирали по някакъв начин в този живот, и му поискате прошка, не е важно той дали ще ви даде прошка, как ще се почувства. Много е важно вие да го направите. Защото само силният човек иска прошка. Когато се усетите в такава светлина и сила, това означава, че вие натрупвате енергия. Как се натрупва енергия? Енергия се натрупва след природата. Когато не говорим прекалено много, не сме голословни, когато не обиждаме другите хора, когато не ги потискаме, а когато използваме добротата. Всъщност, принципът на сърцето е то да бъде топло и да е в доброта. Само когато сърцето е в доброта, то загрява психичната му енергия, то се загрява, има тази топлина на сърцето и премахва всички налепи от обиди по него. Затова нещо си иска доброта. Как се прави добротата? Т.е. как човек постига добротата в себе си? Връщам се, търпението е изключително важно. На търпението. Задържате въздуха в себе си, правете упражнения, активност сред природата, служете на други хора. Когато сме в услуга на други хора, когато помагаме на други хора, реално погледнато, ние придобиваме доброта. Ние всъщност придобиваме смирение, ние придобиваме енергия, за да може да сме в отпор в социалната енергия на градски условия, когато имаме противоречия и конфликти. Ние всъщност имаме енергия, за да застанем, и ние, когато имаме конфликт, такова противоречие, ние вече се чувстваме по-стабилни. Ние не се обиждаме. Защо? Защото противопоставяме с енергията си на тази енергия на този човек, който ни е обидил, а всъщност това сме ние и ни е изпит в момента. Така че служенето към други хора, придобиването на духовни таланти, откриването на духовните таланти, които имаме вътре в себе си, с това да помагаме и да служиме на другите хора, реално погледнато ние тренираме с други хора, с обществото. Ние натрупваме тази енергия, от която имаме социалната енергия. Понякога
се обиждаме, защото не може да слушаме. Нямаме енергията за слушане. Затова, увеличавайки енергията за слушане към хората, означава да ги чуваме. Т.е. да оставаме така и даже да говорят пълни глупости за нас, просто да останем и да слушаме. Да не си мислиме в главата сега, чакам го само да спре и започвам аз да му говори, такива ще му ги кажа. Не. Просто го слушаме какво има да ни каже, защото по един или друг начин този човек срещу нас, пак ви казвам, това сме ние. Той говори на нас. Всъщност Твореца говори на нас, за да може да разберем с какво имаме работа. Ани много си права. Така е. Прошката лекува изключително много. Затова е описано и в книгите. Аз лично имах така трансформация на точно тема прошка в Индия, когато бях. Когато съм имал противоречие, да кажем, с жена. Това противоречие прерасна в конфликт. И когато съм говорил за тази жена, всъщност съм употребявал думи като вие жените. Това е грешка. На всички мъже го казвам. Ако говорите на една жена, всъщност не говорете за всички жени, говорете само с нея и ако ме питате мене, само с добро. Защото психическата енергия на жената е много по-силна от мъжката. Мъжете няма как да се борят, да воюват с жената. Енергията на мъжа е в действието. А енергията на жената, тя е в силата на емоцията, на психическата издръжливост на жената. Тя е стоическа, тя няма как да се пробие по никакъв начин. Това е все едно, една вълна да идва и една малка лодка с плотна да се опита да преодолее тази вълна. В такива ситуации, ако жената се обиди на мъжа, обаче се обиди в дълбочина, тя наистина може да го проклиня и това нещо да се отрази без знанието, без да разбира жената какво прави, може да пострада и детето в такава връзка. Затова, дами и жени, изключително важно е да бъдете смирени, да бъдете добри, защото вашата сила е невероятна. На времето от Индия са изгонили тези цигани, които ние познаваме тук по Балканите и в цяла Западна Европа и не само по целия свят като цяло, са ги изгонили от област Мангалия, защото са злоупотребили с тантра йога. И то тантра йога в тези практики, в които има влияние, манипулативно влияние на енергии от хора към хора. И всъщност те се предават по майчина линия, по женска линия. Защо? Защото психичната енергия на жените е изключително мощна, изключително голяма. Така че, дами, внимавайте, това е много важно. Как комуникираме, как взаимодействаме с партньорите, за да няма обида. Мъжът е мъжката енергия, която защитава женската енергия. А женската енергия обслужва мъжката енергия. Тя е тази, която ражда децата. Тя е изключително силна. Затова, когато има противоречия, когато има конфликти, е хубаво двете енергии да се разберат. Няма как жената да набие мъжа в силата. Точно в случаите, когато аз и друг път съм го казал, когато жената се прибере вкъщи и започне много да говори, което по принцип е мъжка енергия, тогава мъжът няма да слуша, изключва се и на него му въздейства недобре това нещо и избира всъщност два варианта. В един е да агресивно да подходи към жената, в другия вариант е да търси друга женска енергия. Затова лично съм съветвал всички двойки, които идват при мене, мъже-жени, когато имат проблеми с мъжката и женската енергия, с доброта и с разбиране на едната и на другата енергия. Женската енергия може да изпадне в, т.е. да има радост, жената
може да не изпада никога в обида, ако намери приятелки, друга женска енергия, с която да изпита радост. Не говоря за партньор. Няма как партньорите да си направят. Всъщност можеш, ще го разгледам след малко случая, но женска енергия изпитва радост само когато е с приятелки в друга женска енергия. Мъжката енергия изпитва радост, изпитва така чувство на удовлетворение само когато е с приятели сред друга мъжка енергия. Ако това нещо се получи между партньори, това означава, че мъжът е в мъжка енергия, жената трябва да влезне в мъжка енергия и двамата да изпитат радост. Аз не говоря тук за сексуално, а за радост наистина, която е иначе в партньорските взаимоотношения. Сексуалността е нещото, което привлича партньорите и любовта, защото любовта, винаги съм го казал, това е точно между двете противоположности. Любовта винаги е била между двете противоположности. Ако човек намери възможност да остане между две противоположности, там всъщност е любовта, там е баланс. И затова ако жената е в женска енергия и мъжът влезне в женска енергия, тогава е възможно двамата партньори да изпитат радост в общуването, в комуникацията и обратното. Това повече обаче ги доближава до андрогинност. Това според мен е повече двойки, т.е. имаме изключение на този вариант, отколкото на другия. Затова жените е хубаво да търсят радост в приятелките, в пеене, в танци, ако искате в някакви ръкоделия, в неща, които да ги правят щастливи. Тогава те никога няма да изпитат обида, защото са пълни, защото сърцето им е пълно. Защото са чисти. Когато им е чисто сърцето, децата са им чисти, прибирайки се при мъжа си, също ще са чисти в мислите си. Защо? Защото сърцето им е чисто. Ако на това нещо научат и мъжете си, супер. Тогава няма да има тези обиди. Така, любовта е най-добрият принцип, в който е най-доброто лечение, най-добрия метод, за да може хората да се отърват от обидата. Занимание в приятелски кръг на мъжете с неща, които се кефат, е възможно да премахне и да неутрализира обида, която са натрупвали. Точно за това мъжете по някакъв начин искат да отидат в фитнеса и да разтоварят енергията. Така, Вера пише как да поискаме прошка с кои думи. О, ами, много е важно наистина да е през сърцето. Има два варианта да поискате прошка. Единият е през главата, другият е през сърцето. Ако го поискате през главата, е принципа, ние го правим всяка година, т.е. съм го виждал как се прави всяка година през главата. Простено да ти е, как беше там? Моля те, прости, но простено да ти е на прошка, на деня, когато всички по някакъв начин си мисля, че за това нещо ще се изчистят. Не работи така. Прошката се случва през сърцето. Сърце говори на сърце. Това означава, че първо трябва осъзнато да си го разбрал в менталното пространство, след това да слезнеш от главата до сърцето и тогава в разбирането си да разбереш, че всъщност ти не си виновен. Не да отидеш да кажеш извинявай. А прошката е принцип, в който ти разбираш, че си наранила другия човек, наранила си себе си по някакъв начин в неговите очи, в неговото тяло и му прощаваш, искаш му прошка за това, че ти си го наранила. Всъщност и ставаш по-нисък от него, по-ниска от него. И всъщност разбираш, че тази травма, която си нанасила на него, всъщност е нещото, което трябва да изчистиш, защото ти се случва непрекъснато в твоя живот, за да ти подскажа, че имаш работа с това нещо, с това действие, тази травма, която си нанасила. Но много често първата прошка, която трябва да направим е към нашите родители. Майки, бащи, всичките роднини. Аз като получих това осъзнаване, просто наистина
исках прошка от моите роднини, защото по един или друг начин аз осъзнах, че съм ги наранявал. Особено съм наранявал майка ми, която при раждането е изтърпявала всички тези сили. Защо жената е по-силна от мъжа? Защото ѝ е дадено сила, за да може да се грижи, хем да роди, хем да се грижи в психическа и физическа сила за още едно човешко същество. Всички ние имаме майки. Така че с уважение към майката и затова се чисти първо принципа с майката, с нея. Това е приятел. Много е важно да искам да ви кажа как се чисти обидата. Чисти се, когато имаш отношение към човек, към събитие, към действие. Ако ти нямаш отношение към дадена случка и ситуация, както голяма част от хората в България на последните избори нямат отношение към изборите, те след това се чувстват обидени. Няма как да не се чувстват обидени, защото ако човек няма отношение към дадено нещо, тогава се появява обидата. Тогава ти тая привързаност. Започват всички думи, които политиците изричат по някакъв начин като щампи. Тан, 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 тан. Затова на всички казвам, когато идват избори, гласувайте, хора, защото това зависи. Това е единственото, което може да направите в този момент. Това е отношението, което може да дадете. Ако вие направите отношение към всичко, което е в вашия живот, което ви се случва тук и сега, тогава, реално погледнато, няма да има обида. Няма какво да залепне за сърцето ви. Това е големия принцип, който днес исках да ви дам. Отношение и то тук и сега, а не утре. Чакането влошава нещата. Махнете го от себе си, обидата. Ако искате, отидете и му кажете: извинявай, сега ще те наругая, обаче не си прав. Тук вече работи извиняването. Защото ти му казваш, че не е прав. Но може да го направите по доброта, с доброта, с добри чувства, когато се позиционирате, когато излезне тази обида от вас. Кажете му: аз не бях прав с тебе и затова разбрах, че ти ме каза тези думи. Аз се засегнах от тях. Тази обида седя дълго време в мен, обаче в момента казвам, искам да ти го кажа това нещо, за да не ми тежи. Нямам лоши чувства към теб. Просто така се случиха нещата. Ако ти имаш нещо, нали, да споделиме, дай да го изчистиме, за да може това нещо да се махне от живота ни. Така се работи, така се случва на физическо ниво. Разбирате? Същото нещо е и с нашите роднини. Директно. Но първо, майки, бащи, братя, сестри, с всичките. Не бях прав, не бях трав, моля те прости им. Ама осъзнаване през сърцето. Тогава чистиш, махаш, чистиш, махаш, чистиш, чистиш, махаш. Тогава ти натрупваш енергия, защото сърцето няма как да натрупа енергия. Ами, то е заобиколено, представете си, от всеки налепи там черни неща и то ти натискаш копчето вътре, ние ще го направим след малко да изгрее, да освети. И то, ако е залепено, ако не е изчистено, ако не отлепиме всички тези неща, как ще се случи иначе? Няма да изгрее, няма да се появи енергията. Ние трябва да го отлепиме. Мони, здравей, Мони, добра вечер. Защо хората възприемат за обида директното говорене, когато им се каже нещо, което е обективно и хората го приемат за критика? Нападане и избягат. Бягат, да. Ами, един от принципите аз ти споменах и защото няма достатъчно енергия, такава социална енергия, за да могат да държат разговор. Тогава се обиждат. Когато имаш ниска енергия, ти се обиждаш много лесно. Тогава си в животинското царство. И понеже нискат, са ги учили от малки религията, ги учи да бягат от конфликти, всъщност те не знаят как да водят конфликти. Всъщност конфликтите се решават. От тях не се бяга. Те се решават най-вече с говорене. Защото ние сме разумни същества. Животинското царство е с изяждане и с бой. Нали? Ние говорим. Нормално е всеки един човек да има противоречие в себе си, в нещата, които казва.
Въпросът обаче е да не си държиш тази обида вътре в себе си. Много е важно ти, когато заставаш и говориш с тези хора, всъщност човекът, който иска да изчисти конфликта, иска да изчисти противоречието и няма обида в себе си, всъщност той знае каква е цената. Каква е собствената му цена. Хората, които бягат от тези конфликти, просто искат да не получат лоша оценка за това кои са. Защо? Защото са в его. Защото са в ниска енергия. Егото винаги иска да получи добра енергия. Когато обаче си в по-висока енергия, когато разбираш божествените енергии, ти всъщност знаеш, че няма нужда никой да ти дава оценка отвънка. Защо? Защото само един може да направи това нещо. Този, който ни е създал. Той знае истинската цена и стойност на всеки един човек. Когато обаче очакваш другите хора да ти дадат оценка, ти се криеш. Защото сърцето ти казва, че не си прав и ти бягаш. И тогава, за да не получиш ниска оценка, ти почваш да се криеш. Това е една от причините хората да бягат, защото нямат, не са тренирани, никой не им е обяснил. Те се опитват нещо да направят. И в тази връзка е хубаво да им се обясни. Тоест да им дадеш пример, че това нещо не е насилие към тях, а напротив, комуникацията е нещо, с което да излезнем от конфликта. Тоест да се изчисти противоречието и че това се случва с разумните хора. Това е принципа на еволюиращия човек. Ако той избяга, означава, че е в животинското царство, което е, съм го казал, три принципа: ядене, пиене, секс, размножаване и доминиране над останалите. Ако той е по-силен, алфа, ще седи, за да се бие. Тогава е живот. Няма какво да говори, седи там, за да се бие. Това е ясно, пак в животинското царство, няма в разума, в водене на диалог. Един от методите, за да може да бъдеме, да се справяме с изчистването с тези обиди, това е да не приемаме първо нищо лично и да бъдем искрени и честни. Това е много важно. Ние всичките го знаеме, обаче не се замисляме, че честността и искреността са добродетели. А когато имаме добродетели, това означава, че ние чистим. Използваме ли добродетели, чистотата, това означава, че ние сваляме тези налепи от сърцето, което имаме като обиди. Там се налепват не само обиди. Някой, кой е проявил жестокост към нас, просто знайте, че най-вероятно, и то се е случило, най-вероятно това нещо ние сме го предизвикали в минали животи и по един и друг начин то ни настига, за да може да платиме. Съдбата се нарича това нещо или наистина го наричат карма. Тоест ние си плащаме винаги за деянията. Галина, здравей, пишеш как работи това, в смисъл трябва ли да е очи в очи или може в медитация, например. И двата случая работят. Подготви се медитативно, направи си няколко пъти, влизай в различни паралелни реалности в главата си и след това избери коя е най-правилната, за да можеш да го направиш и на физически на четири очи. Ако направиш, веднага махаш тези зависимости, отлепваш всичко, сърцето ти става чисто, късаш кармични връзки. Зависимост от това, колкото по-силна ти е енергията, по-силни връзки късаш. И не си зависим. Работи в двата случая, просто в линия, за повече смели и силни хора. Аз знам, че ти си смела и силна. Джем пише, добре ли е да имаш висока самооценка? Ако е за самооценка, знай, че е свързано с егото. Можеш да имаш принципи, които да следваш,
наричат се принципи на сърцето, и да не ги потискаш, да не правиш компромиси с тях, отколкото да имаш висока самооценка. Пак казвам, че оценката е нещо, което е обективно и субективно. Ако е отвън и го чакаш, то е само защото егото ти го иска. Ако го правиш за себе си, пак е свързано с егото. Кой може да даде оценка за теб? Само помисли. И дали е добре да имаш висока самооценка, по-скоро има и има и принципи, пак свързани с сърцето, които да следваш. Защото един път тази оценка може ти да решиш, че не е добра, в другия случай да почнеш да анализираш дали е добра, дали не е добра, което те връща в миналото. Ако ти се връщаш в самооценка в миналото, това означава, че губиш енергия в миналото, то вече е приключило. Ако пък си в бъдещето, как да реагирам, ти пак губиш енергия в бъдещето. Тук и сега няма самооценка, защото ти спазваш принципи. По-добрият вариант е, както се казва, някой друг да ни оценява. И системата и енергиите, които ни оценяват, ни дават ясна представа с това какво е нашето ежедневие. Ако ние се радваме от живота, ако нямаме тежест тук, това е добра, това е висока оценка. Ако ти си в мисията си, помагаш на другите хора и си така добър в нещата, които правиш и го чувстваш ето тук, това е висока оценка. Това по такъв начин показва, че ти имаш висока оценка. Твоята оценка е висока. Тези от вас, които искат, ще направим една... В началото на годината избрах да направим една медитация, т.е. това е упражнение, което ще влезаме в сърцето, за да може да изчистиме такива полепи натрупвания, които са от обида, от агресия, от агресивни състояния, от някаква жестокост, от нехубави моменти в нашия живот. Тези от вас, които искат да я направят, могат да затворят очи, да се отпуснат, да насочат вниманието си навътре към себе си, да се концентрират в дишането, да дишат и издишат няколко пъти с диафрагмата, с корема, дишвайки релакс и издишвайки напрежението от тялото. Усетете по тялото, където има напрежение, където има умора, болка. С дишването, дишайте енергия и бъдете в тези участъци при издишването, за да излезне болката и умората, да усетите как се разтваря. Дишвайте релакс и издишайте цялото напрежение от тялото. А сега бъдете в главата си за мисълта и се свържете с душата си. А сега се свържете с водата в тялото. Свържете се с земните елементи. Свържете се с въздуха, междумолекулните пространства. Свържете се с огъня. Свържете се с етера. Просто се разтворете в него всичко, което е около тялото. Върнете се с мисълта отново в центъра на главата, където е епифизата. Бавно слезнете към сърцето си, пушените прешлени. Усетете, вече сте в сърцето, усетете мира, спокойствието, блаженството.
Огледайте се вътре в свещеното място на вашето сърце. Там може да влизате само вие. Ако усетите и видите неща, които не са на мястото си, вижте как до вас има един огромен чувал и започвайте да събирате тези неща, които не ви харесват във вътрешната част на сърцето. Вижте какво може да подредите. Огледайте се. А сега погледнете надясно. И изнесете чувала. Там има една врата. Преминете през нея. Изнесете чувала. Има едно предверие. Вижте от лявата си страна един костюм. Облечете този костюм. Едва ще видите още една врата. След като облечете костюма, излезте през тази врата. Тези от вас, които могат да излязат, да се хванат за парапетите. Вие сте вече от външната страна на сърцето. Ако има парапети, използвате тях, стълбички. Ако някои от вас могат да летят около сърцето, огледайте, обиколете го, вижте къде има участъци, които се нуждаят от ремонт, почистване. Отстранете ненужните места. Почистете, отлепете, разлепете ненужни енергии. Използвайте инструменти, които носите със себе си. Въртете се около сърцето си. Тези от вас, които използват енергийни методи, могат да използват тях за почистване на сърцето. Тези от вас, които могат да ползват мисълта в енергията, също могат да го направят. Отстранете всички неблагоприятни неща от сърцето, които са полепнали. Вижте го как става по-чисто, по-ярко и вижте как от него започва да излиза ярка светлина. А сега е време да се върнете в да влезнете във вратата, откъдето сте дошли. Вижте сърцето си по-ярко, по-светещо. Влезте във вратата, съвлечете костюма, оставете го. В това предверие вижте как отгоре минава една ярка златиста светлина, която изчиства и вас и костюма. И отново се върнете във вътрешността на сърцето си и се огледайте. Огледайте се какво е променено. Вижте къде има повод за управление. Вижте къде има място, където да се свържете. Да свържете сърцето с вашия мозък, с центъра на главата си. Намерете този бутон, натиснете го и свържете сърцето с центъра на главата си. Вижте как от сърцето
излиза светлина и достига до всяка клетка на вашето тяло. Сърцето ви захранва с тази светлина цяло до тяло. Благодарете на сърцето си, благодарете на всички части на вашето тяло. И се върнете в центъра на главата по пътя, по който дойдохте. И сега е време вече бавно да се върнете в тялото си, като раздвижите пръстите на ръцете и на краката си. С това кратко медитативно упражнение ние почистихме, разлепихме, отлепихме всякакви блокажи по нашето сърце. Сега се чувствате много по-свободни, по-леки, без тежест в сърцето си. Може да напишете как сте почувствали медитацията, напишете вашите коментари. Как може да направим нашето сърце по-добро, приятели, е когато бъдем по-добри, когато знаем каква е нашата истинска цена, когато не очакваме другите хора да казват нашата стойност и нашата цена. Ние ставаме по-силни, когато преодоляваме трудностите. Това, което направихме, е да преодолеем трудности, като излезнем от сърцето и го почистим. Тези трудности, които имахте по почистване на вашето сърце, е нещо, което ви прави по-силно. Може да си правите тази медитативна техника, да почиствате всеки един орган в вашето тяло и най-вече сърцето, за да няма обида. Така то ще свети и ще дава светлина и информация на всяка една клетка. Благодаря ви за това, че бяхме заедно за първи път през тази година, 2022 година. Пожелавам ви да бъдете търсачи, да бъдете винаги с истината, да откривате пътище за постигане на тази истина с различни методи, разбира се. Не е необходимо само да бъдат едни. Многопластовостта е изключително важна, за да може да постигнем баланс и хармония. Когато имаме баланс и хармония, ние няма как да се обиждаме. Ние няма как да не разбираме, че човекът, който е срещу нас, това сме ние. Още веднъж ви благодаря, приятели, до нови срещи!